Добър ден, мили приятели, добър ден! Казвам се Ангелина, здравейте! Днес в неделя отивам до местния магазин. Аз съм домакин на Гурме Гастро селски туризъм. Много скоро ще ви приветствам в моята селска къща, където заедно ще изграждаме и ще печем кътми по стара бабина рецепта. Така, искам да ви подаря този пейзажен или тази пейзажна пътека, която ще ни отведе на центъра до местния хранителен магазин. Може да намерим и местни продукти, като сливи, като късни череши и така нататък, смокини и така нататък. Сега, ето, подарявам ви този прекрасен пейзаж. От тук се приоткрива камбанарията на храмът. Ето, вижте. Така. Красиво е. В момента е 10 часа преди обяд. Ето и храмът. Много приветлив, естетично, външно го санират и ще бъде в бяло, за да се отличава, дори когато се намираме надалеч, камбанарията се вижда. От което и место да бъдем, тук на село, ще се вижда камбанарията. Ето, вижте колко е красива. Така, каменна ограда. Ето. Ето и баира на среща. Много е красиво. Много е хубаво. Аз не изпускам преди обяда една разходка. Дори да няма какво или да ми е нужно нещо да купя, аз си позволявам една разходка така до центъра. Да кажа добър ден на местните. Да, защото вече съм тях съселянин. Да. Така. Ето, изоставени, за съжаление. Тази може да се реставрира, запазвайки старият и автентичен вид. Да, защото е така. Паметник на културата тази къща. Ето, продължаваме. Тук селото е пълно. Здравейте! Пълно, петък, събота, неделя. Всички си пристигат на село за следващото съботно-неделно преживяване. Така, на село. Тук се сливат заедно с селската идилия. Освобождават се от напрежение, стрес, което е натрупан, но през цялата седмица в града. Ето, вижте колко е красиво. Красиво, красота. Пълните очите. Така. Ето го центъра. А тази пътека няма как да сбъркате. Ни отвежда за всички забележителности. Така. Ето. Ще ви покажа и паметника на Гюро Михайлов. Пълководец, революционер за свободата на българският народ. Така. Избирайте, имате свободата да избирате. Всички имаме свободата да избираме, волята
свободата на волята да се отдалечите възможно най-далеч от града. Ето, и да... Това е центъра. И да си подарите такива преживявания, запомнящи, оставащи в съзнанието. Здравей! Ето го, Георги Михайлов. Паметника. Тук на центъра, на Розовец. 1862-1880 се е споменал този български революционер. Ето, център е пълен, дечица, имаме детски парк, кметството Розовец и тук е местния магазин. Много е красиво. Така. От мен е чао за сега. След това пак ще се включа.